Софийският градски съд реши, Христо Бисеров е невинен. Бившият депутат от ДПС беше обвинен за извършени 3 умишлени престъпления. След 7 години в съдебните зали Александър Томов беше изцяло оправдан. Председателят на надзорния съвет на ЦСКА беше обвинен за източването на 3 милиона и 500 хиляди евро от футболния клуб и на други 29 милиона от Кремиковци. Бившият шеф на данъчните Мария Мургина е невинна. Бившият шеф на пътния фонд Веселин Георгиев невинен. Софийският градски съд го оправда по обвинението, че е нарушил закона за обществените поръчки с цел да облагодетелства фирми, свързани с двамата му братя. Съдът оправда Цветан Цветанов. Бившият вътрешен министър беше оправдан по обвинението, че е осуетил разследване, като отказал да разпише подслушване срещу бившия антимафиот Орлин Връзка по делото Маргини след близо 5 години едно от знаковите за страната ни дела завърши с оправдателни присъди. Братята Красимир и Николай Маринови не са поръчвали убийства и не са били ръководители на организирана престъпна група, реши днес Софийският градски съд. Бившият земеделски министър Венцислав Върбанов е невинен. Съдебното решение сложи край на продължилата 10 години съдебна сага. Върбанов беше оправдан по всички 9 обвинения, т.е. той не е злоупотребил с нито стотинка от парите на земеделското министерство. Специализираният съд оправда Златомир Иванов Баретата по обвиненията за ръководене на организирана престъпна група за наркоразпространение. Бившият военен министър Николай Цонев поведе с 2-0 срещу прокуратурата, след като днес беше оправдан по второ поредно дело. Съдът реши, че Цонев не е ощетил държавата през 2009 година, като увеличил капитала на военното дружество Терем с 38 милиона лева. Марио Николов, Людмил Стойков и останалите 4 подсъдими са окончателно невинни, както реши апелативният съд преди 2 месеца. Мотивите тогава бяха, че прокуратурата е минирала случая, като е разделила обвинението на 2. Нито Методиев, нито останалите 18 обвиняеми имат нещо общо с нерегламентиран внос. От прокуратурата коментираха, че когато мотивите към присъдата станат ясни, ще се разбере дали масовите оправдателни присъди са следствие от липса на доказателства или от погрешно първоначално формулиране на обвинението. Бившият социален министър Емилия Масларова беше призната за невинна от Софийския градски съд по обвиненията, повдигнати срещу нея за присвояване на над 11 милиона лева чрез фалшиви счетоводни документи. Министър Божидар Нанев беше оправдан по повдигнатите му обвинения за сключени неизгодни сделки, докато беше част от кабинета Борисов. Съдът призна за невинен бившия депутат Цветелин Кънчев, обвинен в измиване. Къде са братя Галеви? Поставяме този въпрос в момент, в който те вече са обявени за общо държавно издирване. Заподозреният, че един от организаторите на атентата в Истанбул, Ахмед Чатаев, е освободен от българския съд преди 5 години. Изчезнаха 2 от осъдените за убийството на студента Стоян Балтов. МВР ги обяви за национално издирване. Кой е виновен за пореден път осъдени да се размина с наказанието?